Здравейте отново, пак съм аз. Поредната газарийка ще се слага на колата на жената. Отново от тест студио сме пратили нещо. Сега да отворим, да видим какво е. Който и нещо. Някакви планки. Къде са? Да монтираме екрана на Теслата така, на тези планки, че да може да се намести наляво надясно, да се го настроим на къде искаме да бъде завъртян екрана. Той по-голяма газария, не знам на къде. Сега това да излезе нещо наистина хубаво, сега ще видим. Защото съм чувал за някои, които са пробвали да го сложат това нещо и са се отказали. Обаче нещата се развиват и се подобряват и се надявам сега вече да има подобрена версия. Ти да видиш кое има тук. Да видим сега какво има тук. Ще разберем какво е това. Майко ми гледам като теле. Защо не знам за къде сте с работи. Как да го сложа това нещо? Ще видим. Щом други са го слагали, значи и аз ще го сложа. Ко толкова си има? Интересно. Разбрах той какво е. Добре. Остана. Няма как да покажа подробно как се случва монтажа на това нещо. Тъй като аз ще слагам за първи път и се уча в движение. Сега да ми гледате сира, малко не върви. От това, което разбирам, тук долу трябва да махна. Аз с по-голямо нямах ли по-голямо? Добре, ще намеря подходящо. И там има два болта, развиваме ги. Ще сложа една кърпа вече като сваля, като дръпна екрана да е по-надолу и ще видим какво се случва. Така. Горе-долу вече нещата взеха да идват на себе си. Сега. Това е оригиналният сензор, който сега трябва да го разкача от тук и да го монтирам на това капаче, което ще се штракне ето тук. Тая пластмаска ще я сложим на монитора на таблета. А това нещо, сега да отидем до колата. Къде? Развили сме два болта Torx T30. Разкачили сме LVDS-а и другото е за сензора. Това нещо ще се монтира някак сето е тук. Така ли? Добре, след малко ще го разгадая как трябва да се завърти. Това нещо. Добре, това поне не мога да го объркам. Заставато е така. Само че първо ще штракна буксата, за да ми е по-лесно. И после ще му завия болтовите. И така. Продължаваме. Сега малко апдейт. Така,
стойката сега слагам да седи ето така, насочена. И там си ляга в леглата. После се завиват отдолу нагоре оригиналните болтове. Слагаме тая стойка. Завиваме и болтовите. И тук сложили сме сензора. Готиното е, че има два вида капачета. Явно има друг модел, дето аз не го знам. С повече дупчици някакъв. За вентилатор или не знам за какво е. И сега кабела ето е така. Ето така се прави този пенис. Поне стои, което разбрах, де. Защото гледах някое друго видео в YouTube да видя какво става, но то няма баш с чия модел, има някакви подобни. Така, това нещо ще бъде ето е така. После штракаме LVDS-а и после вдигаме таблета и го мушкаме тук, като с болтовите от долната страна се хващат за бракета. И ако правиш колата на приятела си и си сам и изтървеш таблета докато се опитваш да го намесиш, бягай бързо. Така, съпробвам, стискайте палци. Добре, поправка. Значи, монтираме тая пластмасерия тук с оригиналните болтове. И тогава мушкаме таблета. И тогава вече завиваме болченцата отдолу. Тя. Дебелите болтове. И ето го крайния резултат. Мисля, че стана много яко това нещо. Чак ми напълни душата. Като седнах да го бутна да го пробвам. Значи можем да си бутаме ъгъла нагоре-надолу. Ето така. И наляво надясно. Супер яка работа. И като седна, да си го намеся точно към мене да си е. Супер яката работа. Так. Камерките. Ау, до камиона съм спрял. Нищо, че е стена. Много яко. Това наистина е много готино нещо. Добре, доволен съм. И така, това е. Ако е било полезно и интересно, знаете там. Абонирайте се, лайквайте, шервайте. И така. Аз ще се покефя малко. С малко отивам да карам да правя кърчета, да как е. Все едно за първи път си купувам Тесла. Такова е усещането. Готино е. Това наистина е много готино. Да, малко се поизпотих докато го сложа, ама се заслужава. Така че, до нови срещи. Чао. Чао.